Nos ne zakasnja da podariš amen, Isuse milosta si. И колко той пъти да се отделя, за миг не ме забравяш. Аз знам главта ти, врязан съм, Исусе мой, познаваш ме ти най-добре. И в този благодарен час извиквам Боже с моят глас. И днес не закъсня да подариш на мен, Исусе, милостта си. И колко той пъти да се отдена, за миг не ме забравя. Аз знам планта ти, врязан съм, Исусе мой, познаваш ме ти най-добре. И в този благодарен час извиквам Боже с моят глас. А всеки ден поемам Боже глас чрез милостта ти. В ръката ти е сигурното място. И зная, щом съм в тебе, Боже мой, не ще се обоя от тъмнината. Чрез тебе, Боже, дишам и живея. Всичко е по милостта твоя. А всеки ден поемам Боже дъх чрез милостта ти. В ръката ти е сигурното място. И зная, щом съм в тебе, Боже мой, не ще се обоя от тъмнината. Чрез тебе, Боже, дишам и живея. Всичко е по милостта твоя. Чуй ме, когато минаваш през водите, с теб ще бъда и през реките. Те не ще те потопят. Когато ходиш през огъня, ти няма да си изгориш. И пламъкът му не ще ти навреди. Защото аз съм Йехова, твоят Бог, Светият Израилев. Господ да ги благослови, да ги пази,
все така да бъдат единни и да следват мечтите си. Така, и аз мога да обявя, че съгласно правомощията, дадени от кмета на община Сливен, обявявам гражданският брак между Димитър Георгиев Борисов и Стоянка Иванова Борисова за сключен. Горчиво може да се само Христос ти дарява този ден, но вие ще го запомните. Защото в този ден вие се обрекохте. Вие направихте завет. Ти каза да на нея, тя на тебе да. Това е прекрасно и чудесно. И ние всички, цялата църква, се радваме и се веселим, че днес и Божите ангели хвалят и величаят името на Господа. Знаете ли защо? Защото Бог, като е създал и сътворил първата институция, днес те е факт. И ние виждаме. Днес за вас този ден ще бъде не само знаменит, но и ще го споделяте с вашите деца и с вашите внуци. И не забравяйте, когато Бог ви е създал и сътворил, Той е казал, че вие ще се отделите от вашите родители. И вие ще бъдете едно. Днес вие сте едно. Не сте двама, вие сте едно. Когато плаче твоята другарка, това означава, че и ти с нея да плачеш. И обратно,
когато твоят мъж се радва и се весели, така и ти трябва да се радваш и да се веселиш. Словото Божие точно на това ни учи. Служиш на Господа, макар не го виждаш, но днес ти виждаш, представител на Господа е твоят мъж. Така както обичаш невидимия Господ, така да обичаш и мъжът си. Да се покоряваш на него, да го почиташ, да го уважаваш, но най-вече да се смиряваш на него. Така както църквата се покорява и почита Господа, както невястата обича младоженика си Господа, така и ти, като негова бъдарка, като негова споделина в живота, като негово ребро, бъди близо до него. Подкрепи го, насърчи го, но най-вече, когато предприеме нещо, подкрепи го и кажи, аз съм с тебе. И обратно, брате Мире, днес, знам, че тя ти е родила толкова много деца. И днес любовта ти става още по-голяма, защото днес включвате съвет. Вие стъпвате в съвет, така че очите ви не трябва да гледат нито наляво, нито надясно. Обичайте Господа, обичай жена си, подкрепи жена си, показвай и изразявай любовта си, както Христос изразява любовта си към църквата, като предаде себе си на кръста за нея. Така покажи любовта си, изрази любовта си към жена ти. И видиш 25 стих, 25 глава казва: мъже, любете жените си, моя съпруга, сестра Стоянка. Стоянка, чакай, бързай, бързай. Да я обичаш, почиташ, да я възлюбиш в радост и веселие в така и болка. Приемаш я за своя законна съпруга. Да? Да! Я послужа! Приемаш ли за свой закони съпруг, аз прави мир, да го обичаш, почиташ, уважаваш в радост, веселие, в така, в болка. Да. Я? Да. Право, приемаш ли. С властта и авторитета, който има на Господа, днес ги обявяваме за съпруг и съпруга. Може да целуваш, братът.